свирихме с Ради, подмълчава и с още една приятелка, която сега е в далечни източни земи. И, а да, и Христо, и с него пейва, и той ни уча народни песни, много хубави. И какво още? А да, и после започнахме да събираме тук. И така, събрахме. Спомням си веднъж на Славейков, свириме. А, да, това беше един си. Значи свирихме някакво, мисля, че по един хоро беше. Аз свирих с гайдата, Христо водеше хоро. И се забавлявахме, бяхме така приключили вече, беше тъмно, бяхме прибрали, може би шапката и излезе един разтревожен комшин и каза: "Ой, какви са тия африкански музики, бе! Стигаме, стигаме, спрете!" Всъщност на Славейков се случваше най-якото, че много често се случва да спират целият трамвай. Спират трамвай и всички ни слушат. И Батмана спира и си кеф такъв целият трамвай ни трябва. Това се е случвало някакво слъжно. Еми, а тераста е някаква вътрешна необходимост да правиш. До голяма степен. Да. А от другата страна е това, е, че ние самите много си се радваме и хората също се радват.